Здравейте! Аз се казвам Георги Дуров и искам да ви представя накратко моят православен храм в град Пловдив, Свети Архангели. Той е построен през 2023 година на Джамба степе, откъдето се открива прекрасна гледка към града и Родопите. В миналото, близо до това място, е имало храм Свети Архангел Михаил, от който за съжаление е останала само една старинна икона. Уникалното за тази църква е, че всичките й стени са покрити с мозайка, а не с фрески. Това прави усещането в храма величествено и неповторимо. В църквата виждаме и мозайка на свети апостол Ерм, който е един от 70-те апостоли, които Господ Исус Христос избрал да разпространяват Евангелието. Той донесъл благовестието в древен Филипопол, днешен Пловдив, където основал християнска община и станал първи епископ на града. Минали са толкова много години от тогава, да чак до наши дни, 2025 година. И все е имало християнство по тези земи. До 5-ти клас изучавах предмета християнство-православие и обикнах Бог и нашата православна вяра. Много обичам да идвам тук при любимия си храм Свети Архангели, защото разбрах колко много ангелите помагат на човека в неговия земен път към Царството Божие. Но и ние сме длъжни да се отнасяме с любов един към друг, както правят ангелите. Понякога, унесен в прекрасната гледка, си мечтая един ден Пловдив да стане град на ангели.